Здравейте хора, аз съм Турс. Днешното видео, пак като предишното видео, ще разгледаме къщи. Не какво да е, а стари къщи от минали години. Ето тази къща е чупена, но няма да е тя. Има още една къща, затова трябва да отидем там. Вижте ми хора, аз съм на върха и... Ето е къщата, в какво положение. Ето вижте, тук това не знам какво е, това е старо дърво, вързано стил май, ето. Ето това дърво е вързано, целта, а това е май, мисля, че е шкафче, от миналите шкафчета. Тук се турват работи. Вижте, къщата в какво положение, даже това дърво тук и пирончета забили хората. Да я покажем другата стая. Ето я, тази стаечка, тук е празна. Не като да има нещо, шкафче, такова нещо. А тук е паднал, защото не знам от какво е паднал. Както сте забелязали и покрив няма. Тук поне има малко, ама тук падна всичко. Хайде сега да отидем към другата къща. Хайде елате с мен. Хора, тук има много клони и много трънища. За нас проблем няма. Хора, сега сме минали трънищата и тръгваме напред. Тук има чупени телевизори. Отдавна уния телевизори. Ето вижте. И да вървим към втората къща. Хайде. Хора, ето е къщата, за която говорих. Хора, първото е това да разгледаме вътре какво има. Хайде. Ето, тук в тази колипка. Тук май са живяли животни вътре, както гледам. Има следи от животни. Ето е мивка. Това е мивка и вътре има едно шише. Това е май банята. И разгледахме тук какви руси има, така че да преминаваме към другата. Ето тук, както забелязвате, тук има една масичка от камък с стабиларка. Не се вади. Много хубава маса, според мен. От камък направи. Изработя. Хайде да... Хора, ще къщата в състояние. Тук обаче има закачалка. Тук има закачалка, както виждате, закачалка за дрехи. А тук, какво има? Имате книжи. Ето. Прозорче. Тук има. Това не знам какво е. Но има и чашка. Ето, чашка, хора. Друго нещо не. А това не знам за какво е, хора. Ето вижте. Това не знам за какво е, хора. Мърда са наляво и надясно. Да преминаваме към втория етаж. Там да видим какво има. Ето. Ето, хора. Вратите са отворени. Вижте къщата в какво положение. Има и дупка. Хора, тук има много различни работи. Като тази кутийка и дрехи. Нещо става. Хора, тук има кибрид. Вътре няма. Тук в това нещо хора, намерих някаква снимка от тези хора. Ето вижте някакво момиченце, което е било май на 7 годинки. Ето. И
има още малко снимки. Тези хора не знам как са, обаче са живяли в тази къща. Ето, вижте. И има и малка. Това е 1988 година. Гледайте. Това нямам се на идея какво е това нещо. Вътре не знам какво има. Така. Това за втори път намирам кибрид и то някакъв по-различен. Ако си ги спомняте, тези предишни кибрити, ето, кибритчета. И тази снимка на някакви хора. Ето. Ето. Всъщност, хора, да преминаваме към другата стая. Хора, влизаме в тази стая. Втори. Пак има дрехи. И една кермида. И хора, колко конци. Много конци. И някакъв шкаф. Шкафа. Голям шкаф. И вижте. Това е. Не знам, това е. Хора, чу се някакъв странен звук. Чухте ли го? Чува се някакъв странен звук. Хора, бързо трябва да излизаме, защото чух някакъв странен шум. Звук, който е зловещ. Много странен. Сега тръгваме си, защото чух много странен звук. Това е конец. Ето хора, и тук даже има и кладенец, който има една дупка тук на самия кладенец. Ето, вижте, безопасност за живота. Хора, това беше от мен. Ако искате, абонирайте се за каналът ми. Тук горе. И както гледате, времето се стъмни, а трябва да се отивам. Чао хора, това беше от мен.